Добре, здравейте на всички. Сега ще ви представя нашата презентация за стажът ни тук, нашата практика за 15 дни. Ще ви покажем какво научихме, с какъв проект работихме една седмица, какви проблеми видяхме и да започнем първо с това всъщност кои сме ние. Значи ние сме 5 човека: Александър, Боримир, Борис, Борислав и Иван. Първия ден се запознахме с това какво всъщност каква дейност извършва ITGs, като направихме една разходка из офиса и се запознахме с някои от хората, работещи тук, след което започнахме рано да се захващаме с инфраструктури. Започнахме да дигаме виртуални машини на Vagrant, използвахме Ansible, за да качим HTTPD сървър на някои от VM-ките, след което Дали ни запозна с AWS. Вдигахме малко инфраструктура в AWS през Terraform и Pulumi. После се запознахме с Docker и Kubernetes. И след това започнахме да правим проект по задание. И всъщност последната седмица се занимавахме с това и сега ще ви разкажа малко за проекта. Да, значи това е всъщност заданието. То включва да направим веб приложение, което да е с отделно фронтенд и бакенд. Значи нас ни вкараха в една GitLab група, там имахме 5 репозиторита: фронтенд, бакенд, Terraform, Argo и Helm. И като цяло идеята е, че трябва да направим веб приложението в двете различни репозитора да качим. Има инфраструктура, която се прави с Terraform. По инфраструктурата работихме аз и Александър, като вдигнахме VPC-та с 3 публични и 3 частни събнета. Вдигнахме един EKS клъстър в частната мрежа, една RDS база данни на Postgre и един башен хост с Session Manager, през който реално да се рънват пайплайновете, които направи Борис. Имахме две ECR хранилища, едно за фронтенд имиджи и едно за бакенд имиджи, и state файла ни през Terraform се пазеше в S3 bucket. За CI/CD ще ви разкажа малко, Борис. Да, имахме три пайплайна за фронтенда, който трябваше да билдва имиджите на фронтенда и да ги качва в фронтенд и сяра, за бакенда, който билдва на бакенд и качва в сяра, и за Terraform, за да се надига инфраструктурата. И Значи по бакенда работих аз, Иван, по фронтенда работеше Боримир, за пайплайна, както каза Борис, той ги прави, тераформата ги правеше Александър и Борисов. И да, използвахме на GitLab issue board, за да може да си разпределяме работата, като всяко едно нещо трябваше първо да се верифайне от някой друг, който работи по проекта, за да може да се направи като closed issue. И по този начин реално успяхме да сработим като реален екип в продъкшен среда. да. Сега малко ще ви покажем демо на всъщност самия web app. Той може да се отвори от всеки, защото е качен на домен. Да, може би да го отворите. А, Боримир, мога да ви разкажа малко за фронтенда. Да, ние не сме се фокусирали самото веб приложение на някакво супер сложно, защото нали, идеята е инфраструктурата и DevOps ще се да е по-интересно това. Като цяло приложението е много просто. Идеята е, че всеки си създава таск, който примерно трябва да направим за деня, да кажем, а, как се беше езика? Да. Примерно Photoshop, да кажем, където го добавяме и имаме един AI асистент, който може да попитаме, например, how to make it quick, да кажем. И нали, самия AI използваме безплатния Gemini API, който като цяло е направено така, че да може да чете от тасковете ни. След някакво определено време той ще ни върне респонс, който е свързан с тасковете, които сме си въвели в Task Manager. Много мисли. Мисля, защото е умен. Добре, сега. Междувременно мога да ви разкажа, че аз и Иван работихме по също така Helm чартовете за Kubernetes, като той си създаде Helm чарта за backend, а аз за frontend. Ето, това е респонса от AI. Мога да ви разходим през Argo CD. Argo CD-то ни да видите. Тук е backend апа и frontend апа. Александър ще ги разкаже, защото той занимава с това. Така,
Както виждаме, всичко е healthy. Имаме апликацията, backend app, имаме LCC internship и frontend апа. Като в последния ден най-много проблеми срещахме с фронтенда, защото Плувахме от Docker Hub вместо от ECR репо. да, малко проблем имаше, но като цяло всичко го прави. Допълнително, не знам дали споменахме, имаме Elastic Load Balancer, който всъщност балансира нещата. В случай, че има повече трафик, така да кажем, въпреки че това приложение няма. Да, нали, идеята на Argo е да ни прави Continuous Deployment, pipeline само прави Continuous Integration. Това са главните методологии, с които са, нали, по-добре. Като всичко се надига през Terraform динамично, т.е. ние не сме правили почти нищо на ръка през AWS, освен да качим един запис в Route 53, който трябваше да се качи на ръка. И S3 бъкета. И S3 бакета, бе. Да, сега можем малко да ви запознаем с така проблеми, които срещнахме ние. И ще започна с Борис, с пайплайна. В началото трябваше, нали, първо да изчакам да са готови и CR-ите и от някаква степен фронтенда и бакенда. И трябваше реално аз да направя GitLab runner, което като задача не беше чак толкова трудно, обаче така бяхме направили нещата, че нашия бащен хост, на който всъщност рънва нашия ранър, трябваше да се изтрие в последствие и трябваше да си играем допълнително, защото не го направихме по пълен начин с някакъв скрипт, ами го писахме с команди на ръка. И това беше едно от гадните затруднения, които ни загуби малко време. Сега ще дам на след. С Terraform всичко мина горе добре. Нямахме толкова много проблеми. Той самия Terraform не можеше да се рънва от моята машина, защото аз не бях бачен хоста. Но като цяло мога да кажа, че всичко мина добре в Terraform. За бакенда ползвах технология, с която вече съм работил. Единствени проблеми съм срещал с схем чартовете, просто защото за първи път се сблъсквам с тях и просто трябваше да ги разбера и науча, но това не отне много време. Проблемът, с който аз се сблъсках, е, че когато трябваше вече да качим самото приложение в Kubernetes контейнерите, фронтенда, който бях нужда да работи на порт 80, не беше достъпен и нямаше Docker image даваше грешки, че няма премишени и затова трябваше да го рераутне към друг порт, за да може да сработи съответно. И това беше, може би, един от главните проблеми при мен. Друго нещо, всъщност един голям проблем, който срещнахме, беше с security групите, понеже трябваше няколко пъти да ги предефинираме, понеже ни липсваха някакви ингрес рулове и подобни работи, но в крайна сметка успяхме да се справим с тях. И друго нещо беше с EKS ноудовете. Имахме само един и се оказа, че за да може фронтенда да се работи, ни трябваха поне 2 или 3, защото не стигаше към житни пада. И лично за мен най-голям проблем беше, че всичките технологии, с които работих по време на самия проект, не се бях срещал преди и реално по време на работата аз трябваше да го уча и да се опитам да разбера реално какво правя. Но да, това беше цялата идея за това да се запиша на този стаж, защото реших, че ще науча най-много именно тук. Нас лично много ни хареса тук в офиса. Да. И проекта ни хареса, запознахме се с нови технологии и се сработихме като екип. Мгм. Добре, момчета, всъщност, кое ви беше най-интересно от самия проект? Защото вие казахте с какво сте се сблъсквали като трудности, но или от самия стаж като цяло, кое ви направи най-така добро впечатление, хареса ви? Просто всеки да каже какво му е било интересно. Мен най-интересно ми стана за пайплайновете и за тази автоматизация като цяло. Аз, нали, имам идеи за дипломна работа и това си мисля, че мога да ми свърши. Мисля, задължително ще трябва да го използвам, обаче като почнем да го правим и стана по-интересен даже. Ние с Александър с Terraform решихме да се захванем, защото това ни беше най-интересната част от проекта. Понеже всъщност фронтенд и бакенд доста пъти сме правили и сме го деплойвали на Vercel или на някаква Hetzner инстанция и решихме да го направим малко по-интересно и да се захванем с Terraform и да видим как реално се вдига от нулата някакъв бакенд и фронтенд с пайплайнове и подобни работи. И Terraform много ни беше интересно.
На мен беше най-интересно Kubernetes и Helm чартовете, понеже мога да ги използвам в приложенията, които вече пиша и те много ще ми помогнат, ще оптимизират целият път на деплойването на различните приложения, така че това беше един голям плюс за мен. Да, и аз мога да кажа като Иван, че до сега не съм работил с Helm и Kubernetes и това беше многото интересно за мен.